Chili pepper. Putain, comment tout cette merde? Mec, не ме да си разсреща. Дай бе. Ще ядат с чушки, тома и явор. Тома току-що успя, влясе малко. Нищо. Ето, почват, взимат чушките. Les chili. Lève, Ça pue d'ici, mec. Ça pue d'ici. За тези, които не знаят. Você deixa de ser uma mostrada. Това се такива вас. Това ще бъде оковечено, виждаме и ядат. Имат и по една чашка. Това дори ти е люто. Това ще повърне още. Ще има смърт лека ли си. Виждаме, че двамата гладници не се спират пред тези хубави чушки. Много ясно. Имат още 3 минути да изядат буркана. И да вземат 5000 лева. Дали ще успеят? 2 минути и половина. Лютите чушки. Чай бе, те си замезват в момента. Да им дам ли по една бургаска мускатова? Ça gueule. Mais donne pas les trucs piquants. C'est fini. Абе, ябка. Ябка, айде, дебел на здраве. Да, шоуто продължава, драги дами и Тия господа. чушки дори не са пикантни. Айде, пикантни. Това. Без шоу. Това беше от тук.